Здравейте хора, сега с тази топка дядо ми ще ми подава и аз и така бам! Ще правя главички. И ето, подай за глава, да. Това е видно. Давай. Ставай мен. Две главички. Сега ще направим още два пъти. И после аз ще направя кръчета. Ето. Давай. И хора, довиждане, искам долу коментари. И палец нагоре. Ето ни двамата гледали сте двойка по математика и това момче до мен участваше. Довиждане!